Здравейте хора и добре дошли с нашото ново видео. В предишния клип ви показахме как да изчислите обем на кутия. Какво ще направим в това видео? Днешното видео ще покажем как се сглобява. То ще е от 3 части, защото изисква време. Така че днес ще видите как сглобяваме кутията от дървени части. В следващия клип ще видите как я боядисваме. И в третия клип ще видите как тапицираме кутията, вече готова да се постави в колата. Да не ви прави впечатление, че на едното видео сме с зимни дрехи, после с летни, после пак с зимни, просто го правихме по различно време и някои дни бяха студени. Без повече бавене да преминем към същността, именно сглобяването на кутията. Ще обясниш ли какъв материал ще използваме днес, за да сглобим кутията? Най-добрият материал за кутии за тонколони е шперплат бреза и в случая ще използваме 18 мм дебел. Както показахме в предишното клипче, само да уточним, че днес няма да сглобяваме 100 литрова кутия, както изчислихме в предишния клип, ще бъде по-малка, но няма значение, принципа на сглобяване е същия. Преди да завием винтовете в дървото, трябва да сложим лепило, като аз лично използвам лепило за дърво, което е влагоустойчиво. Поставяме една лента с лепило. Тук има едно трикче, ето тази плоскост ще използваме за прав ъгъл. Ставяме тази така, другата така. Това е най-лесният начин, особено ако човек сглобява сам. Ще използвам такер, за да фиксирам парчетата. Впоследствие ще завия винтове. Така. Вземем следващата страна. Слагаме лепило и на другата страна. Отново използвам това парче за прав ъгъл. Продължаваме, като това нещо ще го сложим лесно и поставим лепило на тези две страни. Значи не е добре да използвате силикон. Тази връзка, която е тук на кутията, е добре да бъде твърда, а не да еластична. Ред е на нашия фазен инвертор. В предишното клипче обяснихме какво е фазен инвертор. Това е реално дупката на тонколоната. В случая нашата ще е един правоъгълник. Той ще седи така. Както виждаме, дължината е по-малка. Да. И е време да го залепим. И отново използвам едно от парчетата за прав ъгъл. Остава ни да сложим тази част тук. Значи този ред на сглобяване на кутията е малко по-различен от изцяло дървената кутия. След малко ще разберете защо. Ние не правим изцяло дървена кутия. Не, ние правим кутия, която има лице от фибростъкло. Ще направим да е по-интересна. Използваме ето това нещо. Това е лице от фибростъкло. Да, което после ще боядисаме, но сега ще ви покажа как се монтира, как се залепва за кутията. Добре. Първо трябва да го поставим. Виждате, тук се подава самия фазен инвертор. Да. А тук ще се изреже дупка? Там ще се изреже дупка за говорителя и накрая това нещо ще се боядиса. Добре. Взимаме вакуум скит, с който ще залепим фибростъклото към дървото. Той е идеален, защото е на същата полиестерна основа, както е самото фибростъкло. Също така хваща много добре към дървото. И сега малко ще ми се смеят всички бояджии, не се прави точно така. Размесваме кита. Трябва да стане хомогенно, то ще стане една леко кафеникава смес. Така, и след като сме го разбили, махаме фибростъклото и нанасяме кит по цялата дължина, там където то ще лежи.
В зависимост от това колко втвърдител сте сложили, времето за работа е ограничено, така че аз малко ще се разбързам. А това с лепило няма ли да се стане същото или? Ами става, но е по-трудно. Пък крайният резултат е един и същи. Това за колко време ще се втвърди горе-долу? Ами с количеството твърдител, което сложих, предполагам, че 10-15 минути. Нещо такова, но в общи линии след 5 минути няма да става за работа. Идва ред на фибростъклото. Наместваме го, притискаме. Това нещо го залепваме с едно писо. Това да се задържи докато се стегне. Го върнем. Значи нашата работа продължава още в момента. Аз не обичам да чакам и така. И тук използваме остатъка от кита, като запълваме и замазваме целия ръб на цялата кутия. Това ще ни даде една здрава връзка, така че това лице да не се отлепи от кутията. Докато тази кутия съхне кита по нея, ще вземем това парче, ще преместим. Това е тази дупка, където се отвори средата. Ами тази дупка е зарязана с зеги. Ага. Защото тя е много удобна. Гледай какви номера имаш ти. Годините практика си казват своето. Сега ще начертаем два кръга. Едното няма да е точно кръг, защото парчето е по-малко. Единият отвор е 280 мм, в който влиза говорителя. Ти как сега го измери? Бях го отбелязал. Ти ще го отбелязал, да. Защото викам, как така отвори пергела и го начертая така на око. То предварително. Другия е някакъв кръг, който трябва да влезе в фибростъклото. Това нещо ще го залепим там, за да може болта, с който хващаме говорителя, да хване в нещо стабилно. Ето за това е голямата дупка, да падат бокуците вътре. И сега ще изрежем един кръг, който всъщност вътрешната част. Ще ми е по-лесно да изрежа първо външното. Сега, този ринг ще го залепим така. С кит отново. Ще го залепим отново с кит. За него ще се хващат здраво винтовете. Поставяме ринга и натискаме. Излишъка ще го подмажеме, както подмазахме стените от външната страна. Остава ние да сложим гърба на кутията, това е последното парче. Ще му сложим отново лепило по краищата, даже ще сложим лепилото по ръба, така че като го набия, то да поставям нашето парче. Ако плоскостите ви са отрязани точно, ще ви трябва малък чук. И за да не ви пропадне много навътре, е добре да го изправите. Като там, където влиза първо, завивате по един винт или аз отново ще фиксирам с моя такер. Остава да завием винтове на тази кутия и да пробием дупката за говорителя. Ще използвам винтове с 4 мм дебелина и 50 мм дължина, като горе-долу ще ги слагам през около 5 см. Сега нека уточним, че ние го залепихме и заковахме и сега ще го и завинтим.
Да, реално винта е нещото, което държи кутията, а пък заковаването е колкото да се фиксират парчетата. Така, вижте колко много винтове сме наковали. А сега какво правим? Сега махаме тиксото. Това вече се е залепило достатъчно силно. Да, то не е изсъхнало напълно. Изсъхне след 24 часа напълно. Е достатъчно изсъхнал, така че да може да го махнем. И ще пробием един отвор в фибростъклото, в който всъщност ще ляга говорителят. Ще направим един груб разрез и после ще го дооформим с шкурка. Мисля, че тук мога да го дооформя още малко с зегето, преди да започна с шкурката. Сега ние сме почти готови, както виждате. Кутията е в почти завършен вид. Това, което остава да се направи, е да се боядиса и да се тапицира. И така, в това видео вие видяхте как сгубихме тази кутия. Следващото ще ви покажем как ще отцветиме. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, както и може да дадете палец нагоре, може да се абонирате към Facebook страницата на Audio Vandal и да задавате въпроси в ласките. Това беше от нас и до скоро. Чао!